Благодаря, господин председател. Казахстан е основен партньор на Европейския съюз в региона на Централна Азия, с който през юни 2011 година започнаха преговорите за ново споразумение за засилено сътрудничество. Ясно е, че страната има дълъг път, докато достигне европейските стандарти за политически плурализъм, свобода на словото и на събранията. Но Казахстан все пак полага усилия да се утвърди като светска правова и модерна държава. Това е дългосрочен процес, който Европейският съюз трябва да подкрепя. Затова призовавам комисията да развива по-стратегически подход на диалога си за правата на човека в Казахстан, да подпомага по-активно представителите на гражданското общество в региона, да установи функционален механизъм за координиране на усилията на Европейския съюз в рамките на структурния диалог за човешките права и двустранния диалог между държавите членки и Централноазиатските републики, като по този начин се избегнат и политическите противоречия в рамките на Съюза. Убеден съм, че това ще има и много по-добро въздействие върху демократичното развитие на Казахстан, отколкото да я остави в сферата на влияние на Москва или Пекин. Благодаря.